No, и Pumping Blood. Последните 20 минутки оставащи от Weekend Request по радио Витушен Фейса или на 02970000. Искам един поздрав за тебе, ако може, на Леди Гага. Аплоуз. А ти кой си? Тони. За кого да бъде Тони? За тебе, специално. На Леди Гага ли ти приличам? Добре, благодаря. Не. Много бих искал, но още не ми се получава. Продължавам опитите. Окей, хубава неделя ти желая. Чао. И на тебе. Чао.